Отделянка и после отделяна. Ние седих тук, стати. Ще бъдеш капваш на отделянка. Това е приятно. Значи това е за отделянка. Няма отдолу. Сега ще слезем на моста. Какво стана, мамо? Какво има да? Да, нека. Камъни в морето. Камъни в морето. Чакай малко да се сложи чантата. Искаш ли да гледаш? Ай, опа, ей така. Стоп! Чакай, мощето да се снима. Криси, такова моще. Криси, греда и моще. Мощето. Криси, тук моще. Не слизаме. Айде, слизай.